Биг Брадър, ти благодарим, моля. Може ли да кажеш само нещо? Заповядай. 2016 година, 100 години Берое, 100 години любов и верност, само Берое. Нека цяла Стара Загора подкрепим големия победител в Big Brother All Stars Ваня Джаферович на номер 17703. Подкрепя за Ваня Джаферович за победител на Big Brother All Stars. Подкрепа за Ваня Джаферович. Подкрепете Ваня Джаферович за победител на Big Brother All Stars на 17703. Подкрепете Ваня 17703. Бум. Здравейте, нека всички заедно подкрепим нашия приятел Ваня Джаферович, така да спечели предаването, което участва. Моля цяла Стара Загора, всички фенове на Берое да гласуват за него на телефон 17703. Благодаря. Подкрепете Ваня Джаферович на 17703. Нека той спечели Big Brother All Stars. Подкрепа за Ваня Вечерович. Здравейте, алло! Подкрепя Ваня Джаферович, за победителя Big Brother. Ау!